Като че ли тъкмо на време идва появата на този паметник на Валери Великов, защото да си признаем, шуменци като че ли позабравиха този голям автомобилен състезател? Да, това е наистина така, но аз бих искал първо да поздравя поредната благородна инициатива от страна на гражданите на Шумен. Изобщо идея да бъде създаден поредния мемориал в памет на един от спортните дейци, които са допринесли много за това град Шумен да е известен с автомобилния си спорт. Доста радушно се отнесах към тази идея, тъй като виждате в рамките тук на няколко години се случиха доста интересни неща във връзка с правенето на такива мемориали. Валерий Великов, той се състезава, когато аз съм бил твърде малък. Чувал съм го наистина като име. Чувал съм за времето, когато той се състезава, когато наистина този спорт е бил изключително много развит в нашия град. Той продължава да се развива, разбира се, но тогава е бил изключително много известен. Най-вече от страна на Валерий Великов, тъй като той със своите титли и призове е допринесъл нашия град да стане популярен в областта на рали спорта. Така че тази инициатива е страхотна, разбира се, в началото наистина бях объркан, тъй като автор, професионалист, винаги съм искал да създам някаква творба, която тя да бъде наистина едно истинско послание към професионализма и личността на човек, към когото я правя. Като че ли самия паметник, който е изграден, задава възможност за прочити на личността на Валери Великов в основната си част, в момента, в който портретира, и една втора част, обърната под 90 градуса, пак изпълнена от метал, в която пък виждаме символично означен автомобил. Така е, идеята на инициативния комитет беше по някакъв начин, освен неговия лик, неговата визия, да присъства и знак от наистина, който да говори за неговия спорт, за неговия професионализъм, а именно култовия автомобил, Ладата, с, разбира се, регистрационния номер, който е бил тогава много известен, 1624 мисече. Наистина, по някакъв начин трябваше да бъдат вплетени тези два образа, нали, неговия, включително и на автомобила. И така аз реших по някакъв начин метала да е основата на тази композиция, смисъл такъв, която да изобразява лика и автомобила, а също време всичкото това да бъде организирано от един груб бетон. И реално самата скулптура така се обособи от два материала, бетон и метал, като смятам, че все пак това е и някакво олицетворение на самия спорт, нали, пътя, метала като материал, от който е създаден автомобила. И в общи линии нещо в този дух, така смятам, че то може би вече и времето и хората ще го докажат, доколко е сполучливо като визия, нали, като послание. Но моето мнение е, че синтеза на тези два материала достатъчно добре олицетворяват личността му и съответно неговия професионализъм. А добро ли е разположението на паметника вдясно от алеята към кьошковете? Идеята за разположението наистина дойде от инициативния комитет, съответно с подкрепата на община Шумен, разбира се. Тук идеята вече да бъде ориентиран в посока юг е моя, тъй като там има един допълнителен елемент в паметника, който е много важен, тъй като той стъпва на част също от такава огледална ламарина, Миразовейка, която от своя страна, изгрявайки слънцето, преминавайки във фазите си сутрин, ден и нощ, то ще огрява тази ламарина и съответно тя ще хвърля един лъч върху самия бетон и съответно ще подчертава, така ще допринася един допълнителен ефект на самия паметник. Така че позицията общо взето е ориентирана в посока юг, разбира се, и погледа на изображението да сочи към старта на съответните състезания, които ще се организират. Така че смятам, че доста добре е ориентиран, доста добре е позициониран. Разбира се, съобразено е с това и да не пречи на подхода на посетителите на парк Кьошкове. Много фактори, така оказаха влияние при крайното позициониране на скулптурната композиция. Това всъщност наистина е една скулптура, посветена на личността Валерий Великов, не точно паметник, тъй като вие ще видите в тази композиция, няма рождена дата, няма починала. Общо взето това е едно послание, едно отношение, уважение, което оставяме към личността на Валерий Великов. И понеже вие сте част вече от монументалното изкуство на Шумен и от паметта на този град, като автор на паметниците на Валерий Великов и на Тодор Колев в градската градина на Шумен, откривате ли, обръщайки поглед към миналото на града, и още шуменци, които искате да претворите така монументално? Ами оказва се, аз така започнах интервюто с една благодарност към такива инициативи, защото наистина тия инициативи преоткриват хора, които са допринесли, които по някакъв начин малко или много
хората леко ги забравят, след като вече не са сред нас. Именно точно тези инициативи преоткриват личности, които са дали и продължават да дават на града много, особено в различни сфери на нашия живот. И смятам, че винаги бих откликнал положително към всяка една такава, тъй като за мен той е един вид творческо предизвикателство от една страна, от друга страна е факт, че наистина се запознавам с личности, които малко или много аз по някакъв начин съм бил тяхна съвременник, но в по-ранна възраст, когато аз все още не съм осмислил тези неща, но си мисля, че по-назад в историята също има личности, върху които пак може така да се обърне внимание и съответно да бъдат изобразени, възпоменати, разбира се, по някакъв начин.